За деня, за денонощието, т.е. са изследвани 1397 проби. Достигнат е броя на тестуванията 54328 или 7761 изследвани лица на 1 милион от населението. Установени са 54 нови случаи на коронавирусна инфекция. От тях 20 в болница и са разпределени в 10 области. Общия брой на лабораторно потвърдените случаи на коронавирусна инфекция в страната 1865.